Аз съм Виктор и днес ние ще играем на Mortal Kombat 5. Преди съм я играл до някъде, поне за мен е интересна игра и може би е малко трудна. Но за кой или пък може да е трудно. Зависи дали е по-голям. О май гад, станал съм много слабо. И то още в началото. Една тъпа да визда. Тъпа. Да си. Хора, не знам какво да прави. Много оръжие. Значи... май... тук. Не мога да избягам. О май гад! Как го забравих това? Това път, но как ще е? Как се ви? И хора, ще направим пауза докато вляза. Хора, открихме друг път. Това си го спомних. Сега му дам така, той изкача. Да. Без това не е вероятно. Тук с джета. Това беше много яко. Ама не си спомням точно дали беше джет или е тая лодка. Какво става, бе? Две мъжи стреляте. Аз стрелям приятеля си. Си дори един не убих. Лелей. Искам това оръжие. Това ми е първото оръжие. Да, доста е силно. Но не са важни. Оръжие са важни, но първо трябва да задобреш. Най-важното е да се обърне. Кил с 200. От приклик. О май гад, това го забравих. Уляля. Мали. И той избяга. И призади. Така. Катвай се, бе. Ето тук трябваше да се качим. Хора, сега трябва да стреляме. Май един хеликоптер. Да, хеликоптер. Първо лодката ли беше? Имаш ето го хеликоптера. Но е гаден как се разбива. Хора, който игра... What the fuck? Хеликоптерът. Хора, първо и... О май гад, май за първи път ще фейлна. Или пък не. Спомням си също пред нас. Някой хора ще спомня. Хора... Браво! Не бяга! И... ще бъде краят на този клип. Когато спечелим, но аз спечелих. И добре, хора...
Това беше всичко от този клип и чао, очаквайте другия епизод.